Приемам признанието към мен. Като признание към всичките, които се бореха за българската кауза в Македония. Они, които минаха житейския път на линията на борбата. Ги има много, между тях е и незапреминия Пан Евтимов. Обаче да поговорим за днешно време. С идването на власт на президента Румен Радев, на правителството на Бойко Борисов и министерките за външна политика, двете последователни правителства, Екатерина Захариева и Теодора Генчовска, како и министерския пост на Красимир Каракачанов, българската политика прави резак завој към заштита на правата на македонските българи, политически, човешки, но и исторически. В този момент, продължителен и правителствено нестабилен период, показа се, че кабинета на президента и самия Радев са най-доследни защитници на нашите права, поне в този момент. Това е факт, това е явление в българската политика, кое не се появило от 9-майския преврат 1934 година срещу двореца и ВМРО, инструирани от Москва и водени от българската и белградската агентура на Дамјан Велчев и Кимон Георгиев. От тогава па се до сега, до преди известно време, това беше период на безотечественост на най-големата част на българските политици и явно проявена ненавист към нас в Македония. Мартинския пленум на Тодор Живков от 1963 година и отвори процесите, но международната ситуация и стерилността на българската комуническата външна и вътрешна политика, дирижирана и контролирана от Москва, потушиха идеите за развитие в по-широк мащаб. Споменат Захариева и Генчовска. Не се само тие. Днес Македония се чувства засилена, като пороен дожд, политика на българското външно министерство. Македония, македонските клубови, нашата трибуна МК се триумфа на българската дипломация, а посолството в Скопие е носител на всичките активности. Трябва да се каже, че не само двата споменявани клуба, тук са и онези членове на всички избирателни секции, където македонците гласуваха за българските институции. Скопие, Охрид, Битола, Прилеп, Кавадарци, Щип и на други места. Не трябва да се забрави ни финансовата подкрепа на външното министерство към процесите в Македония. Също така трябва да се посочи и подкрепата на България към съвместни проекти със средства на Европейския съюз. Завърших с този служебен дел, в който ми е тежко да ги кажем забележките и похвалбите. Искам да напоменем, да кажем благодарност на медиите в България. Преди всичко. ТВ Плюс и главният редактор от това време, Чавдар Стефанов, БГНЕС, БНТ и всички други в последно време, кои широко отражават ситуацията в Македония.